Ме, дойде жената. И една мъжичка църна. Тя е мъжи да гледам. Но! Ами тъжди! Кучо го бобо! Маги, я се приги! Кучо го бобо! Ели, бог, маги, я се! Ти се ми бобо! А си, я, ами те виж кото ги е! Моше ли ги е? Моше ли ги е, деке? Маги, я си! Не бъде опадавати им тъпили! Маги, я вам купо, я! Те? Шутя ме купо!